О, пука настрани. Значи е озрява. Еха. Чак пусна водата. Уау, amazing! На кристали. На кристали. Един тест драйв. Чакай де, чакай де. Трямалийска диня. Навлизане в селото от лявата страна на широкото едно момче в една каруца, в едно римарке ги е сложил. Уникални дини, там се гледат, не са внос в Стряма на полето. Харесва ли ти, тате? Да.